Здравейте! Днеска ще играем на Майнкрафт сезон 1 на Майнкрафт. Версията 26.10.21. Това е в бета, тъй че... Да. Искам да ви кажа, чакай, че ето това е за хакване, но ще се сложа зад камерата. За да не мога да хаквам. И съм имортал, но ако почва да се намирам на мен, аз ще се го включа за мостия. Играем на хард и сида ще го... такова покажа. Ще се го покажа в описанието на видеото. Мисля, че от сега с това видео ще правя премиери. Да, искам да видя обаче как ще се получи. Така и вече ще качвам всеки петък. И може, ако наистина съм свободен, мога да качвам през другите дни от деня. През другите дни от седмицата. Но може би няма да стане, защото съм по най-крехкия начин екстремно мързелив. Добре, така. Само си правя една кирчица, ще ощупа това с ръка. Прекрасно. Добре, това е друг. Знаеш какво? Като първа наша къща искам да е скала. Обаче не знам на къде, тъй че... Добре, тук има Маутън, обаче искам да е към море някъде. Разбирате? Тук има море. Добре, знаеш ли какво? Ето тук ще се направя на къщичка. Това дърво ще го вземе, обаче може би към втори или между. Това може би не, още няма правим ферми. Но, хора, официално вече... Лаузърс. Чакай малко, къде съм? Да, ето тук си го щупих. Вече ако се върна... Не, ето тук съм си щупил дърво. Да, вече знам къде ще ни е. Ще ни е... Ето тук, за сега ще ни е тук. Имам доста добра гледка, имам дървета около себе си. Да. Искам ще... Ето така. Яра е много голяма и се надявам близо до нас да има села или нещо такова. С две врати ще го направя. Може би не. Просто две врати никога не ми харесва. Така ми ще се направя. Ще го правим, така. Дай да флипам. Толкова мисче е голямо да влезем хубаво навътре. Така, това ще 1, 2, 3, 4, 5. Искам да е около 6. Ще направя 3 от всичките страни. Шип. Това ще е толкова малко. Чакай малко, 6 места. Сега това ще е с колкото ми даде напред. Окей. Сега това колко ще блока? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, добре.
Прекрасно. Нацели го. Да, колко расистко. Ей така. Прекрасно. Сега може да се направя и това хубаво. Пронеса един, тя го превърна в смок. Така. Чакай, нека да се направи един меч. Прадва, едно такова и едно така. Прекрасно. Добре. Имам ли? Ще я вземе някъде около... Толкова мисля, че не доста. О! Okay. This is weird. Добре, сега ще ми трябва малко вълна. Бум. Damn. Къде отиваха овцета, бе? Тук имаше овце, не туиквам, защото вие ги видяхте. Там има нещо. Оля-ля. Пляс! Yes, pretty good. Мага, защо лага? Трябва да поне 3 овце. 3 овце съм и повече няма да убивам. Аз вече ще взема до края. Аз да меча, ако стане да стане. Лага. Не лагне толкова много. Прасе, обаче не искам овце. Трябва ми овца. Има пак няма овца. Ега си. Пак.
Чакай, нека първо да влезеш тук. Ела тук. Второ, ура. Защо тук са три, пък там две? Добре, ще... Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking clout. It be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. Искам да ви кажа, че от толкова време не съм намерил и една овца. Прасе се появи. Само то. Знаеш ко? Си лодка. Имаш хелмет, ама ще помогнеш. Ау. Мачица ми има. Прекрасно. Смесвай си, че ще падна в водата. Паднах в водата. Айде бе, овца, няма ли бе да ми спаси от маките? Обикарам тука като некав клон. Карам тука като некав клон. Тука във водите, навсякъде. И... Бебе, крава обаче, приятелю, съсипаха те. Но пак си красив, ега си. Не е бяла! Не е бяла, не си... Я малко играта се осъзнае. Потърса. Кой има тук? Много мързи. Вики плюс сега ще умра, нали? Ще умра, нали? Да, ще умра. Ай тебе, брат! Намерих... Мерих всичко, обаче само не е това, което търся. Знаеш ко? Вече не искам овца. Вече не искам овца, не ми показва нея. Искам да оцеля. Рови. Не виждам Маран обаче. Тук чу. Здрасти. Вече ме виждаш, не печелиш много, нали знаеш? Перфект.
Разбира се. Айде да се връщаме, защото сега... Не ми трябват овце въобще. Крава! Здравей, краво! О, 200! Май! В смисъл, извиня. Пляс. Опа, ланка, минусаура. Знаех си, бе. Ето. Така, умирай. Най-накрая. Най-накрая да умира някаква цел. И след това тротъм флеша. Сега ще трябва да отида към къщата ми, която я виждам. Нерова няма някакъв шайт вътре. Приготвям си прекрасния меч. За това прекрасен зомби. Добре. Сега ще създадем легалце. Так му се пусна музика, която никой още не е искал. Но имаме легло. Имаме легло. Убието ти е тук, за ето това. О, да, намерихме още такава. 29 кол. Знаеш какво? Ще си направя още едно. И ще трябва да се отиде за едното. Така. Сега ще ни трябва да направим един. What the fuck? Hold on. Чекай. This was never meant to happen. Така. Така. Прекрасно. О, добре, още имаме. Ето тук ще сложи кола. Бляко. О, да, верно. Стрели, кокала ще си го паза. Това ще го трябва, може би. О, да, ето тук ще. Сложи един порк чоп. Да. Порк чоба. След като храната се направи, може би ще приключим видеоклипа. Защото малко съм... Не знам какво правя, но ще чакай. Ще се направя врата. 9. Не знам за какво ще са ми 9 врати, но... Както Майнкрафт веднъж казал. Either you take it or leave it. Перфектно. Сега искам да сложа един плешър плейт. Мога ли за да направя плешър плейт? Малко плешър плейт. Ей така. Когато опа нещо магони, опа, затварям и то се затваря. Може някакво зомби да влезе, ама... Тако. Добре, взехме това. Сега, един нека си направим. Правиме с най-добрите части. Прекрасно. И това нещо ще се щупите, че да. Също знаеш колко... Да, какво ще оставих? Тук ще сложих този саплинг. Това е напълно безполезно чудо, но пак ще си го оставим. Ето тук. Така. Колко ще ми трябва, тук да се организирам. Ето, чакай. Добре, прекрасно. Я искам някъде на хубаво място да се направя утрото.
И така, приятели, надявам се да ви хареса този биоклип. Ако наистина е така, не забравяйте да се абонирате с камбанката и ако искате още такива видеа, може да лайкнете видеото и ще видим дали ще имаме втори епизод или не. Ако правите се ви хареса, ще имаме. Ако не, пак ще продължим, но ще приключим. Но така. Но искам само да ви кажа, че ако някога имате някакви мечти или нещо такова, сбъднете ги. Тъм, от мен. От мен. Чао.